И също тази фирма Star Market 214, 16, 18 и 20 в момента си прочистват офиси, къщи, домове и така нататък от всичко уличаващо ги в аудиозаписи, видеозаписи, трият се копия и така нататък и прочие неща, които могат да бъдат съдени и да лежат в затвора за досегашното безхаберство, досегашното нарушаване на законите и най-важното, което имат магазин на Македония 140 в град Варна, където има бълхи и не е затворен от резии. И какво повече да кажа? Това са магазини, които